Днес ще ви покажа как да създадете тест, който се проверява сам с Google Forms, който е един от най-полезните безплатни инструменти за учители. Начинът да отворите Google Forms е като напишете forms.google.com в браузъра си и влезете с акаунта си от Google. Започваме създаването на теста от това място тук, с което можем да го започнем от нулата. Първото нещо, което ще направим, е да дадем име на нашия тест. Нека това бъде тест по литература 7 клас. От тук можете да зададете описание или инструкции за учениците си. Най-важното нещо, което трябва да направим, се намира тук в менюто настройки и това е да превърнем този формуляр в тест. Веднага ни се появяват различни опции, които можем да настроим. От тук можете да настроите дали учениците да получават отговорите и оценките си веднага след всяко предаване на теста или по-късно, след като вие сте ги прегледали. Също така дали да виждат кои въпроси са отговорили грешно или правилните отговори. А също така дали да виждате колко точки им носи всеки въпрос, а самите точки, които въпросите носят по подразбиране, можете да настроите от тук. От тук можете да изберете дали да се показва колко още теста остава, дали да разбърква въпросите, дали да ги дава едно по едно или всички заедно. А от опциите тук може да изберете дали въпросите да бъдат задължителни по подразбиране, т.е. тестът да не може да бъде предаден без всички въпроси да са отбелязани. Връщаме се към въпросите, за да напишем нашия първи въпрос, който в случая ще бъде с няколко възможни отговора. Първият ни въпрос ще бъде: кой е авторът на Потиго? Тук долу ще въведем възможните отговори. Нека бъдат Христо Блокер, Иван Пасов и Алексей Константинов. Отключва се отговори. Тук ще отбележим кой е верният отговор, също така и колко точки искаме този въпрос да носи. Помните, че това също можеше да бъде настроено в менюто с настройките. От тук ще зададем, ако искате, разбира се, обратна връзка, която учениците да получават при грешни отговори и при правилни отговори. Нека зададем тук. Ако отговорът е грешен, учениците да получат следния текст: грешен отговор. Припомни си големите български романи от този период. А при верен отговор нека положим това. Право. Това е верният отговор. Запазваме го. После може да ги редактирате. Време е да добавим още един въпрос към теста. От този бутон тук добавяме въпроса, а от тук можем да изберем какъв да бъде неговия вид. Както виждате, имате много опции, с които да използвате в контекста на вашия предмет, каквото е необходимо. Може да бъде кратък отговор, може да бъде по-дълъг параграф, избор от няколко възможни отговора, може би някъде може да има 2 или повече възможни отговора, падащо меню и така нататък. Нека нашия втори въпрос бъде с кратък отговор и въпросът да бъде: кой град се развива основните действия? От ключа за отговори ще зададем верният отговор. Ако има няколко възможни начина да бъде изписан верният отговор, или ако бихте приели да не е с главна буква, може да въведете възможно това, което бихте приели тук долу. И също така и колко точки да носи този въпрос. След като сте въвели всички въпроси в теста си, трябва да го публикувате, което става от този лилав бутон. Тук натискате публикуване
А от ето този линк може да споделите теста на учениците си в платформите, които използвате за комуникация с тях, Colo, Teams, Google Classroom или други, като ви съветвам да натиснете да отбележите тази опция да се съкрати линка, за да бъде по-приятен за копиране и за тези места, където ще го споделите. Тук може да го копирате и да го изпратите на учениците си за решаване. Тестът ще се провери сам, а вие ще трябва само да прегледате резултатите. Ако това ви е било полезно, абонирайте се за канала Технологии за учители. До скоро!